Добре. Добре, значи можем да започнем, щом сме на живо, щом сме сигурни, че сме на живо в Фейсбук. Здравей, Дани, много ти благодаря за поканата и да Добре, започнем нашето... откликна. Благодаря и аз. Моля. Аз много харесвам нашето партньорство. Също така съм много благодарна, че винаги сте много отзивчиви, така, за въпроси и отговори, нали, много моментално реагирате, отговаряте от към техническа, от всякаква гледна точка, така че съм благодарна за това партньорство и се радвам, че ни се случва така добре нещата с лекота. Нашата тема, която днес сме подготвили с Дани нали, ние ще минем през различни теми, но основният акцент е как да влезем в форма за лятото, за целулита, как да се изчистим от целулита, какво да правим за поддържането, за неговото изчистване, за поддържане на гладка кожа и за видовете целулит и някои други въпроси, които възникнаха от моята общност, моята група за въпроси и отговори на Марина Дейкова. Така че, какво можем да започнем? Мен беше много интересно, защото сутринта стана въпрос с сестра ми. Сестра ми е започнала да ходи на антицелулитни процедури и нейната масажистка я казала, че тя има мек целулит. Аз съм също масажист, правила съм дълги години антицелулитни масажи, но като цяло мисля, че малко съм загубила форма от теоретична гледна точка и ще се радвам Дани да ни даде малко повече информация за типовете целулит, как да го разпознаваме и как да му влияем. Супер. Значи, както се казва, да си караме вече по точките, тъй като и самата тема на разговора е как да влезна в форма за лятото. Мисля, че първото нещо, което трябва да го уточним, когато иска дадена жена да влезе в форма за лятото, е да уточни кое е нещото, което иска да подобри. Какво разбирам аз под кое точно да подобри, защото има аспекти, които да си подобриш само външния вид, като на ниво кожа целулит. Това е един аспект. Това е една цел. Втора цел би могла да имаш като цел да имаш темата отслабване. Да искаш да отслабнеш общо, не просто не само целулит да промениш. Третата цел би могла да бъде, и всъщност третата цел си е една от най-честите цели на всички трениращи жени, е изчистване на подкожни мазнини, защото те искат да бъдат във форма за лятото с по-малко подкожни мазнини. Като ви казах тези три цели, идеята е, че всяка една от тези три цели си има своя логика, която би трябвало да следваш, за да може да имаш желания резултат. Какво се разбира под логика? Че всяко една от тези цели си има собствените си особености и съответно има и съответното изпълнение на ниво хранене, двигателна активност, дори на ниво и възстановяване. В смисъл, в случая говорим за суплементацията, защото при целта, ако имаш за изчистване на мазнини, доста често би трябвало да използваш и хранителни добавки, които да подкрепят този процес. Не става този процес просто само с възможности на тялото си. Малко или много има форма на манипулация на организма, за да може да използва повече подкожните си мазнини. Това, разбира се, не се случва с всички жени, но има жени, които малко по-малко имат индивидуална способност да използват подкожните си мазнини и в такъв случай, когато не се получава това, което се гони като резултат за периода време, в който трябва да се стигне, тогава се въздейства с тези хранителни добавки. Така че всичко зависи от това каква цел имаш. И може би по този път, по който тръгнахме да сега да си говорим като теми, първата ни цел си е, реално, която споменах аз, е целулит. Това, което тебе те вълнува и съответно и жените ги вълнува, за да могат да си помогнат да нямат целулит. Но и тук подчертавам, че има възможност да нямаш целулит, но не означава, че няма да се върне. Да не бъркаме нещата, мисля такива, като да някой да каже, че може дълготрайно да ти премахне целулита и ти после след това нищо да не правиш, за да може и този целулит повече никога няма да се върне. За да ти се появи този целулит, принципно като състояние, то си има неговите причини. И зависимост от причините, които има в съответната жена, оттам се появява и формата на целулит. Тук може би е по-важно първото нещо, което да обясня, че имаме различни форми на целулит.
Защо е важно да се знае? Защото всяка една форма си има своите особености и всяка една форма, която си има своите особености, се справяш с него или съответно елиминираш целулита по различен начин, с различен акцент. И тук на дневен ред е да обясним кои са тия форми на целулита. Първата форма на целулит е така наречения отточен целулит. Сестрата най-вероятно има едната от вероятности да има този така наречения мек целулит, всъщност да бъде отточен целулит. Чисто в дерматологията понятието е отточен целулит. Какво се изразява? Каква е характеристиката на отточния целулит? Характеристиката е в това, че всъщност той се появява още във време на пубертета, когато започнат женските полови хормони да бъдат с по-високи нива. И тогава за първ път започва да се проявява една слабост в тялото на жената. Това е лимфната система. Какво означава това? Означава, че почва да се проявява слабост в стената на лимфните съдове. Това означава, че те са малко по-пропускливи и оттам излиза малко повече лимфа. И ние вече сме го обясняваме като лимфен застой, но още в този период започва да се проявява лимфния застой. Един вид оттичат тъканите. И то, съответно, това нещо си е характерно с определените зони, в които има повече лимфни съдове от кръста надолу. При този тип форма на целулит, много важно е акцента на практика да е върху лимфната система. И затова фактически се комбинират различни в стратегията. Жената трябва да съобразява модел на хранене, което е първото нещо. Това е най-накратко, това е че не трябва да ползва прекалено много животински, прекалено много е индивидуално, разбира се, но не се ползват много животински мазнини и животински протеини. Защо го казвам това? Защото лимфата трябва да на практика пренася тя мазнините, а не кръвта. И когато тя не работи достатъчно добре, допълнителният прием на такъв тип наситени мазнини съответно ще затрудни функцията, ще покаже, че е затруднена функцията на лимфата и затова всъщност се намалява. Второто нещо, което се прави, е, че трябва да бъде укрепена стената на тези лимфни съдове, защото не е просто защото не се движи лимфата, а идеята е, че в такъв случай самите лимфни съдове са по-пропускливи. Как се разбира най-лесно, че имаш такъв проблем? Повече от жените са го забелязали лятно време, когато се качи над определена, когато температурата на околната среда е над определени градуси. В този момент те забелязват, че всъщност им оттичат краката. И то повече от колената надолу. Това вече се е изявена такава форма на лимфен застой. И в такъв случай трябва да укрепиш малките лимфни съдове и капилярите. Това е акцента. Тук вече на ниво лимфен дренаж са и мануалните масажи, които се прилагат. Имам въпрос, извинявай. Имам въпрос в тази връзка за мануалните масажи, доколко трябва да е болезнен и дали твърде болезнения мануален антицелулитен масаж може по-скоро да има негативен ефект върху лимфата? То точно в това е ключа към успеха. Защо? Защото ако е класически антицелулитен, който трябва да разкъсва съединителна тъкан, той на практика още повече ще увреди лимфните съдове. Тук ние говорим за лимфен дренаж. На практика този тип масаж се знае и той реално се изпълнява по един и същи начин, който е най-лекия масаж. Затова той се казва и лимфен дренаж, защото самото име на масажа се знае с каква техника се ползва. Тази техника не е свързвана с разкъсване, защото тук най-малко трябва да има разкъсване. Първо трябва да се подкрепи движението на лимфата и чак тогава съответно и, за съжаление, трябва да използваш и средства, които укрепват лимфните съдове, защото то не е просто едно действието. В този случай ние начертахме 3 действия. Едното действие беше свързано с хранене, второ действие с укрепване на самите лимфни съдове и малките капиляри и третото действие беше лимфният дренаж. Съответно, трябва да ги направиш тези 3 действия, за да можеш да го постигнеш този резултат. Алинея 2 ли прави укрепва лимфните съдове? На практика тя е специализирана точно за това нещо. Тя не е просто само да има движение на лимфния отток, да има лимфния отток, а тя е свързана и с това да може тези
тези лимфни съдове да са по-здрави и непропускливи. И дори третото нещо, което е важно, че всъщност са добавени естествени средства, които да изчистват самата лимфа. Отпадните продукти от метаболизма на клетките най-често са белтъци. И съответно има такива по-големи белтъчни молекули, които биха могли да запушат буквалния смисъл на думата лимфата и само с такъв тип средства би могъл да я отпушиш думата. И затова фактически в ЕОФОЛа са добавени средства, които следва да влияят на всички аспекти, които са свързани с лимфна системата, дори и такива, които са за метаболизиране на мазнините, за да може като предвижваш мазнините за горение, те идват от подкожните мазнини, от депата, ти трябва да можеш да ги метаболизираш, а не просто да предвижваш някакви мазнини. Затова сме добавили средства, с които и да се подобри метаболизирането на мазнините, което вече го прави по-цялостно, за да може да ти помогне, когато искаш да постигнеш и все пак отслабване дадени места, които в случая са обездвижени. Значи в такъв случай, когато имаме такъв мек целулит или уточен целулит, да. Това, което трябва да направим е от една страна се заздравяват лимфните съдове, кръвносните съдове също, нали така? Малките кръвносни. Всъщност идеята е в малките кръвносни съдове. Това са капилярите и лимфните съдове. И това алинея 2 го прави и също да се правят мануални ръчни масажи, които да целят само изцеждане на самата лимфа, но да не причиняват травма, синини и болка, защото ще има обратния ефект. Да, защото те всъщност като разкъсат лимфния съд, т.е. реално ти на практика спираш процеса на лимфен дренаж. Ти спомена това, че след като моля се, искам само за малко да изведа котката си, защото шумоли тук и ме разсейва. Изчакайте ме сега една секунда. Аз не съм си взел животните, че ще стане интересно. Дахме да направим, как се казва, тема... Той е на диета в момента и малко прави бели. Да правим тема как да подобриме формата на животните си, не на нас, защото е по-лесно, имайте предвид. Нали, там дозировката на храненето, смисъл е, как се казва, те не могат да си вземат. Да. Аз съм най-добър успех имам за отслабването с животни. Не се шегувам. Борис има много сериозна необходимост да отслабне, но това е може би друга тема, която не е коментираме точно в момента. За поддържането ти го спомена, просто е така много. Между другото, аз искам да натъртя и на поддържането, защото ме питат хора, като спра да се храня така, като спра да тренирам, като спра да пия вода, като спра добавките, ще ми се върне ли целулита? Най-вероятно ще се върне, защото когато променим, т.е. да го премахнем, след това всички тези неща, които сме приложили за това да го махнем, трябва да го поддържаме. Нали? Едно нещо, когато не се поддържа, то се губи и това не важи само за формата, това важи за всички сфери на живота. Даже дори един език, ако не се поддържа, той ще се забрави. Мисля, че това, което и аз от разговорите с хората, е, че те всъщност се притесняват, че когато се вложат за определен период от време, дали ще няколко седмици или няколко месеца, и те го разглеждат като голямо усилие това нещо. Те си мислят, че след това усилието трябва да бъде абсолютно същото, което са правили, за да достигнат до желаната форма. А то всъщност идеята е, че усилието е много по-малко, но просто трябва да е постоянно. И тук усилието съвсем не е като първоначалното, с което да достигнеш до тази форма, защото поддържането изисква много по-малко усилие. Не съм много съгласна, защото пък поддържането от друга страна, ако това стане навик, реално след това този навик да се повтаря, нали, става много по-лесно, защото в началото, когато интегрираме някакви нови навици, променяме начина си на живот, усилията са по-големи, обаче след това да ги поддържаме, когато е създаден вече навикът може да са същите или по-големи усилия, обаче ние да не ги усещаме така, защото вече новите невронни връзки са изградени. Аз те разбрах, по-скоро тук конкретното нещо, което исках да кажа е, че няма да се налага да ходиш всяка седмица на лимфен дренаж. Казвам го като пример го дадох. Че си разбрал, че като го промениш, си го
някои действията ти не се налага да ги правиш със същия интензитет, имах предвид лимфния дренаж. Този ред на мисли, между другото, ми заби, аз не чух много добре, но ти разбрах идеята. В този ред на мисли хората много често ми задават въпроса колко време трябва да се пият добавките. Айде, ние конкретно в момента говорим за, и за и двете, и за алинея 1, и за 2. Колко време трябва да се пият, трябва ли да се правят почивка? Ако не искаме да правим почивка, необходимо ли е да правим почивка? Ние това нещо сме го направили като в всяка една жена, която си е закупила или съответно иска да си закупи, за да ги ползва, може да влезе на сайта на всяка една хранителна добавка, където е написано за прием. Хранителната добавка е описана, в случая за дермата на практика сме описали. Зависимост от това, от колко време имате целулит, съответно колко е напреднал като стадий, съответно може да се види точния период на прием, на интензивния прием, за поддържащия прием, колко време да се почива. Ние това сме го написали, защото още от самото начало сме наясно, че тези въпроси са важни и по този начин, като си имаш отговор от самото начало, човек може да си ги прецени. Така че тук по-скоро всичко това е написано, да знаят. Добре, защото тъй като аз съм все пак пия добавките, много голям почитател съм, откакто ги пия, кожата ми на лицето, на кожата много се изглади, целулита ми се изчисти, по-оптимално използвам подкожните мъзни по време на тренировка, по време на усилителния процес, тях да ги използвам като енергия. Аз лично за себе си не правя почивка. Чела съм ги тези неща, но... Въпросът беше, че ти влизаш в една как се казва, то е малко като психологическо, тук малко модела, един вид, че не искаш да смяташ, че ще си развалиш формата и затова всъщност не се отказваш. За съжаление, това не си само ти да знаеш. Нали фанали сме го. За съжаление, не е ли по-добре да пием повече? Не сега. Ако искаш да ти кажа, че можеш да го правиш, разбирате, че искаш да ти кажа, казват ти да, прави го. Добре. Казах, че всъщност това, за да сме стигнали до тези приеми, в смисъл препоръки за прием, като колко време да е интензитета, като продължително, съответно колко да е поддържащи, колко да е почивката. Ние това не сме го направили през четене, а сме го направили през брой жени, които са го ползвали и сме виждали обратната връзка от тях. И това е достигнато през обратна връзка и затова сме го написали. Но фактически, ако дадена жена реши, че трябва да ги пие, те на практика сами по себе си нито една от тези съставки, които сме използвали, няма такъв ефект, който да е такъв акумулативен, само да се събира тази съставка в тялото и да почне да влиза в негативен аспект. Те реално погледнато нямат такава, грубо казвам, ще наречем токсична доза, която фактически да се натрупва следствие на по-висок прием или съответно на по-продължителен. Така че значи, хора като мен, които не искат да спират да я пият, могат да си я пият, така ли? Без да не си само ти, да знаеш. Аз за това се подхилкам, защото всеки ден имаме такъв въпрос към нас на практика, който е от жена, която е постигнала този резултат, който иска и след това задава въпроса, аз ако може да не ги спира. Ние тогава фактически си казваме, че можем, но въпросът е, че сме разбрали, че може и да се спират за кратък период време. Но няма негативен ефект, ако не се спират. Не. Защото не се натрупват в организма, вече човек чисто, ако иска да си почине, би могъл да го направи. То по-скоро е и да си почине всъщност от пиенето на хранителни добавки. Да. Добре. Другите форми, които са си на... А мъже пият ли ги? Мъже, да ти кажа, много малко ги пият, но те ги пият с други аспекти. Мъжете ги пият с аспект детоксикация, накратко го казвам. Защото дадена част от билките
работят за черния дроб, в смисъл за детоксикационната функция на черния дроб. И те си ги ползват повече като черен дроб ги ползват, колкото като добавка за целулит. Нали, те си ги съчетават. Да. Черен дроб, детоксикация. Линея 1 или линея 2 има такъв детоксикиращ ефект на черния дроб? Повече през на практика е дермата, линея 1. Аха. Да, ние на практика, когато сме съставили формулата, сме целяли тази функция. Тази функция е важна и затова всъщност две от съставките бухарчето, репия и джинджифила изпълняват тази функция. Всяко едно с неговия си акцент, разбира се. Мен ми направи впечатление, че има ензим бромелаин. Нали така беше правилно? Така? Който е ензим, който помага за метаболизирането и усвояването на белтъчините. Точно така. Само, че ключа в другото му действие, че той влиза в една графа, която се казва системни протеолитични ензими. Какво означава това нещо? Че има такъв тип ензими, които разграждат протеина, които биха могли да преминат червата, в лигавицата на червата и да влезат в кръвообращението на тялото. Тогава те изпълняват различна от тази функция. Системите протеолитични ензими са ги открили преди доста време и те ги използват за разграждане на неправилно организиран фибрин. И защото той е протеинова молекула. В случая бромелаина, специализираната функция, която трябва да изпълни са две в ELFO. Първата е, че тези белтъчини, които ги споменах, тези белтъчни молекули в лимфата, които я запушват, когато няма нещо, което да може да достигне от самото тяло, такъв ензим, който да може да го разгради. Съответно, бромелаина може да го направи това нещо. И той всъщност това прави, това му е функцията, стигайки до лимфния съд и съответно до тази белтъчна молекула, той е разграждан. По този начин той лимфния съд се отпушва. Това е първото. А второто е, че протеолитичните ензими се използват като противовъзпалителни средства, защото те повлияват този процес. А ние всъщност при жените, които имат по-изявен лимфен застой, се наблюдава и тихо възпаление в тези лимфните съдове. И ние, за да ги направим по-малко тропоскриви, трябва да махнем това тихо възпаление. То трябва да бъде минимализирано. И за това в случая се използва бромелаина. И другото нещо ценно, което е за разлика от останалите системни протеолитични ензими, е това, че той би могъл да се ползва, не е толкова съобразен приемално с храненето. Останалите протеолитични ензими, ако искаш да ти действат по този начин, по който го описах системно в тялото, реално трябва да ги ползваш на гладно. Докато само за бромелаина е доказано, че може да премине червата и дори и по време на хранене. Нали, не е само да изпълнява функция храносмилане. Нали, той е доста едно от ключовите неща, с които би могъл да повлияеш на лимфата, когато имаш степен на лимфен застой. Над определена степен, нали, там има пак степени, всъщност идеята е, че въздействаш върху самите съдове, не само да се движи лимфата. То отива малко по-скоро на научни обяснения, но да кажем, че ELFO наистина е много по-специализиран и си е за точно определени случаи, които фактически не могат да се повлияят от някакво друго, каквото и да е средство. Ти знаеш, че аз имам една клиентка, приятелка, която е с хроничен лимфедем. Тя пие линея 2. И тренираме заедно, храни се по начин, по който двете сме съгласували, намалила или почти изключила консумацията на млечни продукти, намалила консумацията и на месо, вече от половин година пие ELFO, линея 2 и за първи път ръцете ѝ изглеждат нормално. Иначе са много подути и като цяло крайниците, знаеш как е при хроничния лимфедем, така че браво. Така. Аз не исках да го казвам като състояние, но това е точното състояние, което искаме да повлияваме. Нали? Лимфедема си е медицинско състояние, което жените, които го имат, изобщо не им е лесно от гледна точка на това, от начина, по който биха могли да го повлияят.
защото, за съжаление, там се използват, нали, не е достатъчен само лимфния дренаж или съответно ползването на такъв тип еластични, нали, те се ползват определени материи с определена степен на опъване и така нататък. И те са го разбрали, че не им върши работа само това и затова фактически е по-добре тогава да го комбинирате с линея LFO. Обаче, понеже продуктите са свързани с външен вид, ние никъде не искаме да кажем, че се лекува тежко. Това е, нали, чисто е вече медицинско състояние, но на практика е направено да лекува такива хора. Думата лекува не би трябвало да се използва за хранителни добавки. Според мен се излекува, както и да погледнем. Според чисто по законов ред не можем да го използваме. Но линея LFO е за подобен тип състояние помага. Нали, помага и за по-леките, разбира се, но ние сме го предвидели да помага и за по-тежките случаи, защото то трябва да помага както на тежките, така и на леките, а не просто да помага на някаква лека форма на лимфен застой, защото то реално погледнато продукт няма да има такава ценност за хората, нали, да не е толкова полезен. И тя, преди да започне да ги пие, всъщност носеше такива стягащи чорапи. Както ги пие и с моите тренировки, с съветите за хранене, вече не носи чорапи, за което, нали... Нали, тук за това казвам, че е комплексно. Нали, използваме това за уточния. Ето ти, примерно, както говорихме за уточния мазнини, ето ти си казала, не яш млечни, които съдържат наситени мазнини, яш месо, които съдържат такъв тип протеини. Ти сега си подходила по начина, по който се подхожда и при този уточния целулит. Имам още един много често срещан въпрос, тъй като дамите много често срещано здравословен казус сред дамите е щитовидната жлеза, Хашимото, така че можеш да ни кажеш как влияят на женското здраве хормоните и Хашимото. Супер! Ще си ги разделиме на две. Едното си е женските хормони, другото си е щитовидната жлеза, когато си е при Хашимото. И двата продукта, на практика и LFO и Дерма, съответно тези билки, които се използват в растителните екстракти, те нямат въздействие, което да е в случая въздействие свързано с имунната ти система, да я активират или съответно да я отслабват, или първа точка, или съответно да имат второ действие, което имат определени естествени средства, е да понижават функцията на щитовидната жлеза. Може би знаете, такива като маточина се използват за понижаване на функцията на щитовидната жлеза. Тук няма нито една билка, която пряко да понижава или непряко съответно да понижава функцията на щитовидната жлеза. И второто е, че самите използвани екстракти пряко не ти повишават имунната система по някакъв начин, по който да засили автоимунното състояние. По-скоро при Хашимото има една от билките, в случая това е екстракта от истинско еливче. Тази билка всъщност се използва при състояния свързани с щитовидната жлеза. Какво означава се използва? Използва се когато за да буквално да обира негативното влияние на стреса. Дали в случая стрес е в смисъл външни стресори, както е средата, или съответно вътрешни стресори, да кажем, собствената ти тревожност. В такъв случай тя минимализира негативното въздействие на тези стресови хормони върху щитовидната жлеза. И по този начин всъщност се запазва нормалната й функция. Но тя сама по себе си, билката не лекува Хашимото, не може да повлияе на имунната система, така че тя да бъде изключена и повече да не тормози щитовидната жлеза. Но жените, които ползват двата продукта, трябва да знаят, че пряко по никакъв начин не им уврежда щитовидната жлеза или съответно да им влияе на имунната система. Напротив, билката истинско еливче се използва за подкрепа на щитовидната жлеза, само че ние сме направили в случая друг продукт, който използваме с истинско еливче, в който в случая акцента си е стрес. Защото един от факторите, които пряко влияят на функцията на щитовидната жлеза и жените може би са забелязали как от време на време всъщност ТСХ се променя и то няма причина, поне те обективна, което те да знаят, е в случая хроничния стрес, когато се повишава
определени периоди от Така, живота. ти тук в момента говориш за един друг продукт, който е за намаляване на стреса. Между другото, стана въпрос наскоро в една от групите. Как се казваш точно продукта? Ансилвер. Нали, името му идва от anxiety, нали, от тревожност. Аз ще Точно взема това. да се поръчам. Защото той идва от най-честото състояние, което при жените се наблюдават, даже тези, които имат и Хашимото, при тях има такава корелация, че си имат и определено ниво на тревожност, което фактически един вид като постоянен фактор, който кара излишно да работи щитовидната жлеза и да я натиска буквално. Само, че въпросът е, че ние там сме използвали други съставки, с които целят да на практика да неутрализират тази тревожност. Ясно. Може би то е аналогично, ако попитам за дами, които наблизат в период или вече за в периода на менопаузата, би ли им повлияло благоприятно приема на линейите и може би на това за стреса? По-скоро на дамите, това, което ни е наблюдението във фирмата, въз основа на обратната връзка с нашите клиенти, е, че всъщност за дамите, това другото, третото, което го споменахме, Ансилвер, там най-често всъщност го използват, защото то може да помогне чисто за тази психоемоционална, всъщност, когато се яви този период, има и малко и психоемоционална промяна и тази промяна не е към, нали, положително и тогава то успява да я неутрализира. Но самата дермата и елфлова биха могли по-скоро да помогнат на жените в борбата, така ще го нарека, защото то си е борба, тъй като тялото на жената в този момент малко се преструктурира. Може би ще забележиш, че всъщност те качват малко повече като мъжкия тип качване става. Тогава те по-скоро ще им помогнат в борбата, за да задържат формата, която имат. Да не качат това, което да не променят структурата си, така както се променя следствие на менопаузата, когато се изключат едни хормони. В случая най-често заради прогестерона става дума. Така че те ще им помогнат по-скоро да задържат формата си, но не и пряко за целулит, защото вече тогава искам да кажа, че по-скоро е друга би трябвало да има целта. Според мен целта трябва да не позволят да качат подкожни мазнини, които реално погледнато много по-трудно след това ще свалят. Ясно. Аз сетих още един въпрос, да те питам, свързан с колагена. Нали? Целулита, поправим ако греша, е нарушена съединителна тъкан. Така. То всъщност за целулита, ние не го казахме, но при целулита най-същественото е това, което вижда една жена. Вижда, че кожата е придърпана, нали, така наречената портокалова кожа. Ами това си става следствие на разрастване на неправилно, така ще покажем, неправилно разрастване на съединителна тъкан. Така че то си е съединителна тъкан, когато се разраства. Но второто нещо е, че всъщност и масните клетки, които са, и те не са в нормалната си форма и на нормалното си място. Съединителна тъкан избутва по неправилен начин, придърпва по определен начин кожата и тя затова всъщност са ги оприличили на портокалова. Така че ти си права, да, това е Добре, от друга страна, колагенът е колагенът изгражда съединителната тъкан, нали така? Да. Колагенът повлиява благоприятно върху изглаждането на вида на кожата и нормалния вид на съединителната тъкан. Така, доколко приемат само на колаген може да изглади, може ли да пием само колаген или винаги трябва колагенът да е с други добавки, с витамин С и цинк, например, които стимулират образуването също на колаген, или има добавки, които стимулират образуването само на колаген, не пряко колагена. Дали или не е едно? Аз лично много добре те разбрах, но първо ще отговоря на този въпрос. Само по себе си ползването на колаген е по-малък ефект, отколкото ако ползваш и средства, които стимулират синтеза на колаген. Ти спомена витамин С, спомена цинка. Да, също е третото нещо, което участва и силиций. Има и предвид, че този силиций е важен колкото и витамин С, защото всъщност силиция осигурява
синтеза на качествен колаген. Жените не знаят, но обаче синтеза на колаген може да бъде такъв, който да бъде качествен, грубо казано, означава, че е така, както трябва да му бъде структурата, и такъв, който е некачествен. Структурата му не е правилна и това не води до по-добър случай ефект, на практика даже до отрицателен ефект. И затова ти трябва да си гарантираш, за съжаление, думата е синтез на качествен колаген. Или съединителна тъкан, защото в тази съединителна тъкан участва колагена и еластина. Малко жените все едно пропускате този еластин. По някаква причина все едно всичко се е гледало в колагена. И в такъв случай има и още нещо, което първото нещо е да осигуриш колагена, изграждаш елементи. Съответно трябва да осигуриш микроелементите, които осигуряват съответно изграждане на качествен колаген. След това имаш и средства, с които можеш да стимулираш колагеновия синтез. В случая вече говорим за трета група, която стимулира колагеновия синтез. И четвъртото нещо, за което го пропускат, те не го пропускат, но въпросът е, че го възприемат само за кратък период от време, е това нещо, което трябва да ти осигурява да не ти се разгражда допълнително колагена в кожата. Това е, когато има три фактора основни. Първият е фотостарене. Жените го знаете това с фотостаренето, че когато кожата е подложена на слънчевите лъчи на УВБ, съответно колагена се разгражда всъщност се разгражда и оттам става, това се е понятието фотостарене. Второто е градския въздух, който съдържа определени частици, които нарушават повлияват разграждането на колагена. И третото нещо е цигарения дим. Един вид, ако не съобразиш тези четири неща, за съжаление, резултатът е по-малък. Я ми кажи за цигарения дим, че се трябва да пуши. Странно, ако слушаш. Казано, че е фактор, който разгражда колагена и еластина в кожата. Това му е. Оттам казват, че ще се стари като пушиш. Не е нещо, което е да е някой как се казва, като за прокълне. По-скоро си е факт. Има ли свързано нещо, че го представям с количеството кислород, което стига до тъканите, ако човек пуши? Точно така. Това ти е петия фактор. Че ти как ще имаш един нормален клетъчен метаболизъм, в случая синтез на колаген, всичко, което трябва, обменни процеси и така нататък, ако нямаш достатъчно кислород. Точно за това фактически в това, което сме мислили в формулата на Дерма, е това, че имаш и средства, които трябва да подобрят микроциркулацията, за да има повече кислород и съответно дори е добавено в Дермата, е добавено и полския хвощ изпълнява в формулата на Дерма точно тази функция да осигурява силиций. Защо? Защото той е такъв микроелемент, който всъщност е най-ключовия за колагеновия еластиновия синтез, но цено никой не го отчита, защото не се измерва, а той всъщност е важен, за да имаш качествен колаген. Така че ти си абсолютно прав, че ако няма добро хранене, в случая да е подобрен, в случая достатъчно кислород към клетките, то реално погледнато тези процеси не могат да бъдат да се очаква, че ще се извършва изобщо. Обаче, аз нещо, което го разбрах и мисля, че трябва да го изясним, е, че не трябва да бъркаме синтез на качествен колаген, в случая да се поддържа колагеновия синтез в кожата и това, което се случва, когато имаш тази форма на целулит, която се казва фиброзен целулит. Идеята на фиброзния целулит е, че следствие на тихо възпаление в тъканите, в случая хиподермата и в дермата, реално погледнато се разрастват повече, отколкото трябва съединителна тъкан. Всъщност това, което жените са забелязали, че ги боли по време на тези антицелулитни терапии, е всъщност тези разкъсвания. Това е неправилно разраснала съединителна тъкан, който ти с манипулацията си я разкъсваш. Да, странно, между другото има има микроразкъсвания, червени оттоци и подутост. Да, защото всъщност е имала разрастване на съединителна тъкан. Да, целулит всъщност си е неправилно разрастване, но искам да кажа, че той не си е на мястото. Има разлика между нормален колаген, който трябва да си бъде в структурата на кожата, и този, който е при целулита, всъщност не си е на мястото и съответно придърпа кожата. Затова е протокол кожа. И затова, ако се получава някой се обърква, как сега
от една страна трябва да си разкъсвам колагена, съединителната тъкан, а от друга страна пък трябва да го разграждам. Идеята е простичка. Единият колаген не си е на място, а другия всъщност си е... Значи това е този антицелулитен масаж, който си е правил и са получили тези микровъзкъсвания. Това е правилно да се случи. То е правилно да се случи. Единственият проблем, за съжаление на това е, че трябва да повлияеш, нали, точно защото, айде ще дадем като пример. Проблема на фиброзния целулит, тази форма на втората на целулит, е, че се разраства повече съединителна тъкан, отколкото от другите форми и съответно проблема е, че се поддържа тихо възпаление. И ти докато не махнеш това тихо възпаление, разкъсванията няма да престанат. Следствие на разкъсванията от масажа не означава, че след като си го разкъсал един път, то повече никога няма да срасне наново. Напротив, то едно още повече ще иска да се срасне, защото ти едно правиш едно действие, което точно обратното всъщност се получава като обратен ефект. И затова най-важното е при този фиброзен целулит да спреш тихото възпаление. Нали, сега като го казвам, от моя гледна точка е лесно. Като понятие и знам какво трябва да се направи. Ние за това също сме сложили във формулата средства, които трябва да махат това тихо възпаление, за да може, когато си направиш тази процедура в случая с сестрати, този целулит да не се връща. Това е задачата към поддържане. Преди малко, като ти обяснява към поддържането, е това, че като махнеш възпалението, той няма да има вече този процес на разрастване. Ясно, разбрах. И тук естествено идва този, който не си отговорих на този въпрос с женското здраве. Една от главните причини, които реално погледнато ще го наречем, че намаляват синтеза на колаген в съответно или пък разрастването, по-скоро и разрастването на съединителната тъкан, е свързан с женските хормони. Обаче не просто защото те са вредни, а защото дадени техни метаболити, естрогенови метаболити, се казват, и въздействат малко по-негативно, отколкото други. Едните са неутрални, другите са активни, се казва. И в такъв случай, ако имаш малко повече активни на тези метаболити, те ти въздействат по-дългосрочно, по-дълго върху тъканите, в случая подкожната тъкан, и тогава се започва това разрастване. И затова преди малко, когато си говорихме за детоксикация, в дермата има билки, които трябва да помагат за тази детоксикация на хормоните, на тези женски хормони, които всъщност са метаболити, за да може те да спрат да активират разрастването на целулите. Така че на ниво женско здраве ние сме го премислили като формула не да повишава или да намалява естрогени, прогестерони и така нататък, а по-скоро да неутрализира въздействието на тези метаболити на естрогените, които имат негативно влияние за целулита. Защото това е един подмолен процес, ако не го спреш. Чувала съм доколко токсините, които се натрупват, да кажем, в бедрата и седалището, това има вид на целулит. Защото съм чувала някакви теории, че това всъщност са токсини натрупани. Да, на нас, на съвременния човек, токсините са един от най-големите проблеми. Не се шегувам. Въпросът е такъв, че със сигурност ние знаем, че има водоразтворими и масно-разтворими токсини. И когато тялото ти си превишиш способностите на детоксикационните способности на тялото да изчистват тези метаболити, дали са водно-разтворими или масно-разтворими. Масно-разтворимите метаболити, айде ще ги наречем токсини, реално погледнато се складират в подкожните мазнини. И това дали ти имаш целулит или съответно нямаш целулит, и пак ще ги складираш тези токсини. Това, че се откриват в тези места, не означава, че това е само за когато се случва при целулит. Ще го дам като пример. Сега, мъж, който няма целулит, ако спре да пие, ако е пил много кафе, в случая този кофеин излишния, който тялото не е могло да елиминира, той се акумулира в масните клетки. Когато той реши да спира да пие кафе и съответно реши да отслабне, първоначално може да изваждането на този кофеин му действа превъзбуждащо, защото реално погледнато той си е кофеин, но въпросът е, че до сега е седял някъде на депо, грубо казано.
Така че по-правилният отговор е, че целулита няма някакво изключително задържане на токсини в тялото. То просто си има задържане и за съжаление поради това, че има затруднено лимфен отток, защото всъщност тези отпадните продукти от лимфата се изчистват, тогава всъщност не можеш да ги изчистиш. Когато си решил, че трябва да направиш действия, в случая тръгнеш да намаляваш храненето или съответно храни, или да ползваш по-малко храни с консерванти, това не ти е достатъчно, защото всъщност имаш сток от самите депа да го изчистиш. Трябва да си стимулираш процесите на... Те по-скоро влизат в графа елиминационни процеси, но и детоксикацията си е само през черния дроб. Значи в такъв случай добавките повлияват на изнасянето на тези токсини. Да, защото ти изнасяш през лимфата. Ти ако подобриш лимфния дренаж, на практика всичко, което ти му въздействаш, защото всички тези масажи и храненето ти, и тренировките ти, реално ти това искаш да направиш. Ти стимулираш и този процес и тогава в случая те ти осигуряват възможността да го направиш. Защото това не е казано, че за съжаление в повечето случаи се оказва, че не е просто достатъчно да направиш хранене, да направиш хубава тренировка, правилна като методика и съответно и да направиш нужните там процедури, които са. Защо? Защото дадени процеси, те просто не работят оптимално и това, че ти се опитваш да ги стимулираш по определен начин, защото трябва да работят, те не работят. И затова тогава ползваш такъв тип средства като Derma-Elfo, с които тези процеси да си влезнат в оптималното си нормално функциониране. Определено има ефект. И поздравявам теб и екипа, които сте разработили тези добавки, защото не съдържат, мен това много ми хареса, не съдържат само един компонент, само за едно действие, имат много комплексно действие и цялостно подкрепление, така да го кажа, не за жените, защото аз съм жена и го предлагам само на жени, на женското здраве и начина, по който изглежда кожата. Наистина кожата става много мекичка, много по-гладка и на оттоците, които аз повече се задържам тук в областта на очите. Имам зададен въпрос дали влияе на кожата на лицето, а кожата все пак е част от цялото тяло, няма как да не влияе на кожата на лицето. Значи то си влияе навсякъде кожата. Слава Богу, че няма някакво избирателно въздействие, защото реално погледнато се получаваш повече от... ти се стремиш да оправиш, да подобриш вида на кожата, която е свързана с засегната от целулит, ама то се подобрява и другаде. Защо? Защото на практика е това, което забелязваш меката кожа, е подобрената микроциркулация, оттичане на и по-добрият дренаж на самата кожа. И тя всъщност затова си става и по-мека, защото се изчистват от определени, чисто е така, аз не ги наричам токсини, отпадни продукти, които по друг начин не можеш да го стимулираш този процес, да го осъществиш. Не можеш, да. Между другото, аз не знам дали знаеш, съм си правила криолиполиза, което е чрез елиминиране на масни клетки, чрез замразяване до минус 8 градуса и ми се махна брича. Даже на 100% ми се махна брича. Една година се бях казала с това нещо, имам 4 направени процедури. Обаче след това, това беше преди 2 години, обаче след това, когато вече включих и линейте, защото аз линейте ги пия може би от лятото или от пролетта, кога започнахме ние работа, не помня, лятото да кажем. Началото на лято, масните натрупвания в областта на седалището, на брича, тези задното бедро, тези, които са по-типични за жената, самия начин, по който мазнината там изглеждаше. Преди в момента не изглежда изобщо така. Мисля, даже с хранене, с тренировки, с културистични диети, с убийствено кардио не съм постигала мекотата и тази гладкост и този нисък, даже нисък процент от кожи мазни, ако мога да го кажа в тази област, там са алфа ли бяха мазни, които много трудно се повлияват. Даже не съм до момента намирала нещо, което не може да ми повлияе мазните в тази област, така както линеите. Това обяснението е такова.
Нали, това се води на английския stubborn fat. Такива, които много трудно се повлияват мазнини, което нали, влиза в така наречения женски модел на качване, от кръста надолу. И нали, това, което си разбрала ти алфа, е точно така, че всъщност ти нямаш адреналинови рецептори в тези масни клетки, нямат адреналинови рецептори и самата тренировка сама по себе си, защото отделяш адреналин, не може да ги повлияе. И другото нещо, което влиза, всъщност главното, което влиза в класификацията за този женски модел, е, че всъщност лимфният дренаж или лимфотока в тези области е по-слаб на практика. И тогава всъщност ти, когато добавиш средство, в случая някои от двете средства, защото нали, ти ги ползваш и двете, така че при тебе всъщност е още по-силен ефекта, ти няма как, подобрявайки лимфният дренаж, всъщност да нямаш по-добър ефект, защото ти подобряваш нещо, което не работи. Като казвам не работи, не означава, че не работи, по-скоро е по-слабо. Обаче ти го връщаш в нормалното му функциониране, така както би трябвало да функционира и тогава фактически то няма как да не ти се получи, защото при тебе вече следвайки модели на хранене, който да съответства на това, което трябва да се прави, то все едно ти се получава. В такъв случай вече това е нещото, което като го повлияеш, то си реагира. Нали? Какво означава да си реагира? Това, което си заложила да ти се получи. Да. Мога да разбера защо няма да ги спреш. Да, и от друга гледна точка, моля? От приказка на приказка си изясних защо няма да ги спираш. Да. Има много комплексно действие, нали? Не е само за гладките бедра, за точно тези Аз даже не искам да ги наричам проблемни зони, ама айде така, защото те ще стане ясно. Проблемни женски зони, които са трудно повлиявани от храненето и диетата, защото самия начин на действие там, какво се случва, аз мога да го обясня като тебе, не работи правилно, те са сякаш точно те мотивът ти действат. От друга гледна точка ще си направя сега малко и реклама и на тренировките от биохимична гледна точка. Кръговите тренировки, които ние правим по време на нашите тренировки, са с интензитет повече от 3 минути. Това са и кръгови тренировки, т.е. искам да направя разлика между това, че във фитнеса, когато съм тренирала, да кажем, съм тренирала 3 по 5, там 3 по 10 серии повторения, където тогава се с почивки и няма такъв интензитет повече от 3 минути. Даже ние имаме случаи, в които и 55 минути не почиваме. Когато правим кръгова тренировка с продължителност повече от 3 минути, започва да се използва за енергия мазнините. И ако мазнините са повече в една диета, приемаме, да кажем, сме на по-висока мазнина диета, се използват мазнините за оксидиране и за използване на енергия по време на тренировката, но ако приемаме по-намален прием на мазнини, тук не казвам да не приемаме мазнини, да не ме разбере някой погрешно, ами по-намалено количество мазнини, да кажем, приемам някъде около 20%, 15-20-25% мазнини от дневния си калориен прием, се използват подкожните мазнини, които са в самото тяло. И това също си мисля, че има допълнителен такъв ефект за изчистване на подкожни мазнини при жени и как да използваме правилно мазнините по време на тренировка. Да, мисля, че тази методика, която си ползваш, си е утвърдената методика за това нещо, което се цели, изчистване на подкожни мазнини. Тази, която си е бодибилдинг методиката, тя си има друг акцент там. Тя не е свързана с изчистване, тя е свързана с изграждане на мускулна маса. Наистина те си участват с различни етапи, но там повече на мускула. Жените мускулна маса изграждаме. Също сте... Разбрахте, но ти искаш да има едновременен процес. И двете да се случват, да. Защото жените се интересуват да има такъв едновременен процес. Не са просто да си гръзат мускули, пък да си седи там дали е подкожна масна тъкан или целулит. В смисъл, това, както се казва, в крайна сметка те си външен вид и през кожата.
Един лайфхак мога да споделя, който на мен много ми е помогнал в чистенето на целулита, е да не нося дрехи, които пристискат тази област в областта на бедрата и на ханша, т.е. тесни дънки, тесни панталони, нося материи, които така ми дават комфорт лекота и не ме притискат, защото това намалява самата циркулация и на кръвта, може би на лимфата. Така, точно така е. То е описано в определени препоръки наистина за справяне с целулите, тесните дрехи. То не е само за... Той при мъжете има значение за други неща, но въпросът е, че това е някакъв... Как се казва? То е модерно, но въпросът е, че си има негативите. Добре, ние казахме за отточния. Втория какъв каза, че е вид? Ние казахме за отточния. Споменахме, че на фиброзния е важно да въздействаш на типото възпаление с средства, които го спират. Третия, който е като вид, се казва воден целулит. Водният целулит, ще го наречем косура му е, че всъщност в този случай вече, грубо казано, жените могат да го разпознаят и по това, че кожата леко провисва. За разлика от останалите, които се придърпа на чисто протокол, тук има и провисване. И в този вид целулит на практика е тази форма, която се явява най-късно в живота на жените. Тя е форма, която се явява, ще я наречем 40+. Защото ако уточния се явява 14+, този, който е фиброзния, се явява 25+, този тук е след 35-40 се проявява. Защо откъде идва това провисване? Идеята тук ключа е че се намалява съединителната тъкан, колагена. Това, до което преди малко си го говорихме. Тук вече идеята е, тя хем е придърпа на тази кожа, обаче тя вече е загубила качествата си да бъде еластична и съответно с добър тургор. Тя вече малко си губи качествения колаген. И второто нещо, което е, че при тези жени се наблюдава и лека мускулна атрофия. Две неща. Едното е малко количество в кожата съединителна тъкан, еластин и колаген, и съответно и малко количество, по-малък процент мускули. И тук фактически се забелязва следствие на тези неща по-лесно тази така наречена задръжка на течности, която следствие на това, че всъщност кожата няма тази здравина, тя всъщност провисва. И затова в този тип целулит основното е, че може тренировката с изграждането на на връщане на мускулна маса е важна. Защо? Защото трябва да възстановиш загубата на мускул, който всъщност до сега е поддържал определен контур. Това е първото. И второто нещо е грижата за съединителна тъкан. Това, което ти го обяснявахме с колагена. И в този целулит сигурно трябва да ползваш колаген, стимулиращи колагена средства, съответно нутриенти, или пък съответно това, което аз казах също с тези средства, които да не намаляват допълнително, съответно синтеза на колаген, както ти споменахме трите неща, след UV лъчи, съответно цигарени дими и средата градския въздух. Така че на този целулит, който е последния, грубо казано, се явява, грижата е такива действия се правят. Значи три вида целулит ли казваме? Точно така, три форми на целулит имаш. Първата се явява от пубертета нататък е уточен целулит, след това е така нареченият фиброзен целулит и накрая е водният целулит. И то фактически всеки, ние го споменахме вече, всеки си има неговата особеност, която въпреки, че се проявяват що годе по един и същ начин протокалова кожа, те си имат своите си особености, които всъщност определят и как да се справиш с него. Като искам нещо да кажа, за да ме разберат жените. Имайте преди, че няма такова нещо, като че си имаш само една форма на целулит. Примерно имаш само уточен или имаш само фиброзен. Има на различните места на тялото, външни бедра или седалище и така нататък, може да имаш две различни форми,
което не трябва да се притеснявате, че е по-сложно, но просто да знаете, че не е една формата и че по този начин би трябвало понякога да ги съчетаваш за различните форми действията, за да може да се получи ефекта. Защото ако си стремиш да се справиш само с едната форма, някъде другаде няма да успееш, това ще ядосва. Ние за това фактически, когато тръгнахме преди години, когато тръгнаше да се разработва дерма, се разгледа проблема не като само за една форма на целулит, а за трите форми на целулит. Защо? Защото на практика средностатистическа жена не се очаква да знае коя форма на целулит има. Това имайте предвид, че за съжаление, дори определено ниво специалисти трябва да посетят над определено ниво като знание и като опит, дори и опитно си трябва, за да могат да ти го определят кой е типа на целулита и след това да ти го стадират и чак на трета точка да ти съставят план как да го... Всъщност какви терапии трябва да приложиш. Защото средностатистически жените отиват на терапевт, такъв терапевт за антицелулитни масажи. Да. Аз много харесвам антицелулитните масажи, обаче, тъй като знам как да си ги правя, мога да си ги правя и сама, и си ги правя сама вкъщи. Имам видеа по темата, ползвам и вендуза, антицелулитна силиконова вендуза. И тук може би е хубаво да кажа, че преди да започна да пия линеите, ме болеше от вендузата, след като вече ги пих по-продължително време, толкова много умекна самата тъкан, че изобщо нищо не усещам. А преди беше много болезнено, една и съща вендуза. Това от една страна си мисля, че и от самата фасция, че е по-разтегната. Аз не знам, че за фасцията може би това е отделна тема, която... Това си от друга тема, да. Да, но самата той с тренировките ми фасцията стана по-еластична, но и лимфата, усещам просто, че лимфата ми е разнесена. Няма такива натрупвания, които да водят до болезненост, когато си правя вендузата. Ние точно това се стремим да го обясним, че този процес с болезнеността точно свързан с първата с съединителна тъкан, която се е разраснала, второ с възпалението. Когато не се разраства на ново съединителна тъкан, съответно си намалил или си премахнал възпалението, то не се очаква вече да имаш болезненост, когато правиш манипулация, защото ти първо си разкъсал тъканите. Второто нещо е, че те не са сраснали на ново, което при тебе все едно ти си постигнала точно това, което се цели на практика от действията ти. Действията трябва да бъдат свързани с това, че повече никога нямаш болезненост, когато си правиш вендузите, защото вендузите са си своего рода нищо, че ги правиш ти, и си ги правиш. На практика са си част от стратегията при фиброзен целулит. Те са си описани, не е нужно да правиш не е казано, че трябва само да ги правиш с апарати и да ходиш, може да ги правиш с вендузи. Там са описани има си учебници за целулит буквално. Накратко. Добре, Дани, аз не съм готова днес за тренировка. Нещо нямах ентусиазъм за тренировка, почти тя Марина ми каза, че няма да има тренировка, после ще има и аз съм се подготвила в принцип да няма. Може би ще остава въртичка за някой друг път да направя. Пък и стана вече прекалено дълго. Аз предлагам, ако нямаш нещо да кажеш, да приключваме. Що ме станало за всички прекалено дълго, най-вероятно и за останалите е станало прекалено дълго. Така че смисъл да си оставим вратички за друг път, както се казва. Да. Мога да си покажа преста, ако искате. Един вид, покажи как си се натренирала. Една реклама тук на линеите и на моите тренировки. Колко добре изглежда. Това е. Това беше тренировка. Това се прави преса с пропуснати тренировки, нали така? Какво? Така се прави преса с пропусната тренировка. Така се прави преса с много любов към тялото, с много приемане и с правилна стратегия, правилни тренировки, упражнения, хидратация, движение. Не е лека задачата, но пък е много приятна, много интересна, много забавна и е много приключенска. И защо не съм целяла този ефект, който се постигна, но пък съм благодарна. Личният ефект ти харесва.
Да. Добре, развълнувах се сега накрая, като казах пресата. Ще приключваме и оставаме на разположение за въпроси от нашите приятели, последователи, фенове. Така. Супер, благодаря ти много. И аз ти благодаря. Хубав ден на всички. Чао, чао.